Здравейте! Отново съм аз, Етнолина. В първото видео, което записах, се постарах да ви разкажа коя съм аз и всъщност каква е моята идея на тези видеа, които ще заснимам. Днешното видео съм решила всъщност да ви разкажа какво е това музей и с какво се занимаваме ние, музейните работници. Защо го правя ли? Защото един от любимите ми въпроси е, като отговоря къде работя и какво работя, е или коментара добре какво правите цял ден, или какво точно може да се прави в един музей. Знаем, има много интересни даже коментари на политици, изказвания, че едва ли не ние стоим тук и по цял ден бършим прах от витрините. Всъщност музейната работа е доста разнообразна и доста интересна. За жалост, дори повечето хора, когато чуят, че работя в музей, си мислят, че обикновено тук работим някакви скучни, вече застаряващи хора, което също не е така. Идеята на това видео е, ще се постарая в рамките на няколко минути да ви разкажа всъщност колко много неща се случват в един музей, докато се стигне обикновено до тези витрини, които вие виждате, или до събитията, които се случват при нас в музея. И всъщност колко е интересна тази професия и както и в първото видео казах, ако това накара един човек дори да се замисли, да посещава музея с по-голям интерес, било то този, в който аз работя, който си е достатъчно колоритен. Благодаря за честта, че имам шанс да работя тук или всеки друг музей, или пък да реши да се занимава с музейна работа, би било за мен страхотно постижение. Така, няма да ви занимавам с суха теория, закони и точно нормативни уредби какво представлява музея. Само ще ви кажа, че музей е част от културните институции в България и като такава ние се занимаваме с съхраняването и популяризирането на културното наследство, като според последните терминологии то се дели на движимо и недвижимо. И какво всъщност недвижимото е всичко, което е статично и не може да се премести, а движимото са така наречените движими културни ценности. Моята позиция в музея е уредник. Ние се занимаваме точно с обработката на това културно наследство. Пак казвам, аз работя в институция, в която има около 70 човека и наистина сме доста голям музей. Имаме хора, които поддържат територията на музея, градинар, поддръжки, хигиенистки, имаме отделно библиотекар, имаме касиерки, но основните музейни позиции в повечето музеи, това са, няма да споменавам счетоводство, което общо взето всяка една институция има човек, който се занимава с финансовата част, но това са екскурзоводите, уредниците и в някои музеи вече все по-голяма популярност набират и така наречените аниматори или музейни педагози също, които отговарят по-скоро за комуникацията между публиката, която посещава музеите, и това, което ние като уредници измисляме и създаваме като дейности и активности. Радвам се, че при нас всички тези позиции са си строго разграничени в нашата институция и във все повече музеи в страната има голяма част от тези длъжности
И се радвам, че колегите наистина с голям интерес, любов и желание го работят това нещо. Повярвайте ни, заплатите, които получаваме, не са особено адекватни и обективни, но пак казвам, за да работиш на такава професия, наистина на първо място ти трябва да си обичаш работата, защото това е със сигурност движещата причина да го правиш, а не толкова финансовата част на нещата. Така, сега да ви разкажа малко повече за чисто тази музейна част, която обикновено става скрита за хората и за посетителите на музея, защото виждайки, да речем, една изложба наредена някъде с така наречените експонати или движещи културни ценности, преди да се стигне до тази изложба, има един доста дълъг процес, който аз в това видео няма да мога да разкажа, но пък някой друг път може би ще разкажа за пътя на една изложба и как се стига до нея. Но обикновено изложбите са съставени от така наречените експонати. И да започнем от там, какво е това експонат и как се стига въобще до така наречените експонати. Да речем, че ние като уредници ходим на така наречения терен, или обикаляме различни места, или хора идват при нас и решават, че ще ни дарят или ще продадат нещо, което е изключително рядко и ценно. И то трябва да бъде съхранявано в музея. Съхранява се в така наречения фонд и фондохранилища. За тях си има специална нормативна уредба, която обяснява при какви условия, влажност, температура, как са разделени по материал тези фондохранилища и така нататък. Има си закон за културното наследство, който функционира към днешна дата в България. И ние като институции сме длъжни да го спазваме. Някой решава, да речем, че ето тази химикалка е изключително ценна и да речем, че той ни я дарява. Не иска да я продава или ние сме я намерили някъде и казваме, че това е изключително интересна химикалка. За да е културна ценност и да може да влезе в така наречения основен фонд на музея, аз след малко ще ви разкажа, те са два фонда. Тази химикалка трябва да е поне на 50 години. И идвайки при нас човека или ние отивайки при него, първото нещо, което трябва да направи този, който взема тази химикалка, е да пусне един документ, на който се подписва двустранно, че човека ни дава или продава тази химикалка. Оттам има така наречената комисия по идентификация. Това е част от тези стъпчици преди нещото да попадне в фонда на музея. Тази комисия по идентификация се състои от експерти, които имат натрупания опит, стаж и съответно познания по определени теми, за да могат да кажат, да, тази химикалка наистина е ценна. Съответно, тази химикалка ние преценяме, че тя е на поне 50 години. Ако е така, отива в така наречения основен фонд. Там са неща, които имат качества за движими културни ценности. Ако пък не е достатъчно голяма като възраст, или пък може да имаме 10 такива химикалки, съответно тя може да отиде в другия отдел на музея, който се казва научно-спомагателен фонд и се инвентира в друга книга. След тази комисия по идентификация минава следваща комисия,
която се казва фондова. Всеки музей има различни фондове. Повечето, които са общо исторически музеи, фондовете са разделени на археология, етнография, нова история, най-нова история. В музея, който работя аз, тъй като ние сме специализиран музей, свързан с етнографията, нашите отдели са тематични и са съответно духовна култура, бит, занаяти. Тоест, ако приемем, че тази химикалка е битувала някъде на много ценно място в ръцете на някой голям писател, тя може да отиде в отдел бит, или ако пък изработката й е безкрайно впечатляваща и интересна, може да отиде в отдел занаяти, тъй като е изработено от някой занаятчия. Оттам, след тази комисия по идентификация и фондова комисия, следва следващата стъпка. Тези предмети трябва да се впишат в така наречените инвентарни книги. Тези книги, както и фондовете, са две. Съответно, ето аз тук мога да ви покажа по-малкото от тях. Тази е за научно-спомагателен фонд. В нея има различни графи, в които се посочва всеки предмет, който постъпва, има номер, с който ние можем да го идентифицираме. Кога е пристигнал, документа, с който е пристигнал. Прави се пълно описание на предмета. Като пълно описание, ако говорим отново за тази химикалка с този еднорог, значи пишем колко е височината на химикалката, какво има отгоре, какъв цвят пише, диаметъра, абсолютно всичко се описва, за да може, когато човек прочете описанието, което е в така наречените инвентарни книги, той да може да си представи тази химикалка без дори да я е виждал. Какво представлява? Съответно има от кого е откупена или дарена, къде е битувала, цена, която е определена, независимо дали е откупка или дарение, и така нататък. Правят се така наречените експертни заключения, които са един файл, в който се слага и снимка на въпросния предмет, в случая нашата химикалка с еднорог. След като предметът бъде инвентиран и се предаде отново чужди документи в фонда на музеите, оттам му се правят пък така наречените научни паспорти, които са друг вид електронен файл, на базата на който после по-лесно могат да се намират тези предмети и да се търсят и човек да се ориентира кое, какво и къде. Защо ви разказвам всичко това, и то доста в кратък вариант? Може би за някой ще им се стори скучна материя, но го разказвам точно заради това, че доста хора си мислят, че ние по цял ден нищо не правим. Повярвайте ми, в един протокол за идентификация понякога има над 300-400 предмета, които разделени после по отделите на различните уредници са по 70, 80, 100 неща, които ти трябва да им направиш експертни заключения, трябва да им направиш снимки, трябва да ги опишеш в инвентарната книга, трябва да внимаваш да не сбъркаш някоя цифра или номер. Казвам го със смивка, защото аз съм от тези хора, които доста често имат това да бъркат числа или номера поредни от едно време, от училище. Това е един доста дълъг процес, който макар и на пръв поглед, не на пръв поглед, със сигурност остава скрит и неразбран за масовите хора и масовата общественост, която не е запозната с нашата музейна работа.
А всъщност тя не е никак лека. Знам, че в повечето администрации е пълно с така наречената бумащина и документация и всички хора са безкрайно отегчени от тази част от работата. Но ако ти не си минал всички тези стъпки, тази за нас безкрайно седна химикалка един ден няма да може да бъде в някоя експозиция и хората да я видят и да си кажат: леле, колко интересен предмет и на кого е бил. Нали, това е една история на предметите, които ние като институции съхраняваме и се стараем после пък посредством тези изложби, които се правят и всъщност хората вече виждат като реален продукт, да го наречем, да бъдат интересни и така предметите да станат видими за хората и да съхраним историята, защото понякога нещо, което може да се среща много пъти и да не е безкрайно ценно, само по себе си носи лична история, която за нас, аз като уредник духовна култура, е изключително ценна и интересна и всъщност не толкова предмета, а разказа за този предмет. Къде той е битувал, кой го е ползвал, какви емоции е имал, когато го е направил, да речем. Нали, това са много и различни неща, които наистина са важни и понякога нещо обикновено, като го покажеш и разкажеш по правилния начин, то би могло да докосне много хора и те да бъдат впечатлени от това нещо. И даже се е случвало, виждайки нещо някъде в витрина и си казва: това го имаше и моята баба, да речем. Което те връща назад в твоите си спомени, в твоето си детство и само по себе си е доста приятно като емоции, като усещане. Накратко се постарах да бъда кратка и да разкажа всъщност тази скрита част от нашата професия и нашата работа. И се надявам повечето хора да изслушат това, макар и сухо като информация, защото всъщност то представя един музеен ден. Нали, ние стоейки си тук в така наречените канцеларийки и администрации, нали, оставаме някакси незабележими с всичко това, което правим, защото повечето посетители общуват основно с екскурсоводите и с аниматорите. Не, че ние не водим беседи или не общуваме с публиката, но точно тази част от работата, която е изключително важна, всъщност не е толкова популярна и хората не я знаят, не я осмислят, не я осъзнават и си мислят, че нещата, които правим, никак не са много и съответно по цял ден си стоим. Надявам се да ви е било полезно и ако пък имате нещо, което пазите от бабите, от дядовците си, в някоя стара къща и имате спомен и история, която да разкажете, не се колебайте да занесете този предмет в музея, макар и на вас да ви се вижда нещо обикновено, ежедневно, елементарно. За нас това може да е ценно. Следващото видео ще видим за какво ще е и се надявам поне няколко човека да ги гледат и да им е любопитно и интересно. До нови срещи!